полета за учене. Може да болените на всеки проблем, който имате в работата си, просто като едно умение, което все още не сте освоили. Нека да ви дам няколко примера. Кратки, надявам се и ясни. Например, не ви стига времето. Ок. Това означава, че все още не сте се научили добре да планирате, да прооритизирате и да делегирате както трябва. Ето, това е. Липсата на време винаги е резултат. Това хиляди пъти съм го казвал. Не е причина да не вършите важните неща. Липсата на време не е причина. Тя е резултат от това, че не проектизирате добре, не делегирате, не планирате. Друг какъв проблем може да имате? Текучеството естествено. Окей, имате текучество. Вместо да се скубите за косите, че имате текучество, няма хора. Всъщност това означава, че имате най-вероятно проблем по-скоро с задържането, а не с наемането. Просто трябва да се фокусирате да видите какво трябва да направите, за да подобрите представянето си в това да задържате хората, които от кален че вече сте най Окей, ако имате проблем с задържането, това означава, че най-вероятно напускащите имат усещането, че дават много повече, отколкото получават. Следвателно, следователно. има още какво да научите, за да ви стига времето, за да си намалите текучеството и да се увеличите броя на оставащите хора в екипа. И реално нямате проблеми, а имате безброй полета за учене.